ευρωπαϊκές χώρες και η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζονται σοφούς και θαραλέους ηγέτες που δεν είναι υπηρέτες των παγκοσμιοποιητικών ελίτ και των δικτύων Σόρος, δήλωσε πρόσφατα μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο ο Βούλγαρος Ευρωβουλευτής Πέταρ Волгин. Уважаеми колеги, единствено, което Европейската комисия направи за 100 дни съществуване е да усили до крайност опадъка на Европа. Европейският съюз е замислен като съюз на мира. Да го превърнеш във военно плашило, да го загробиш в дългове заради превъоръжаване, както прави настоящата Еврокомисия, е път към нищото. Докато новите американски ръководители полагат реални усилия за да бъде спряна войната в Украйна, шефовете на европейските институции, включително и на Европейската комисия, са се посветили на обратното. Те искат войната да продължи не просто до последния украинец, но и до последния европеец. Евросъюза се управлява от хора, обладани от маниакална идеология и тотално лишени от здрав разум. Вчера представителите на милитаристичното мнозинство в тази зала, начело с председателката на Еврокомисията, ни заливаха с словесни безумия от сорта на това мир чрез сила. Както предишната, така и тези Еврокомисия не са нищо друго, освен партии на войната. Защото за тези 3 години не излязоха с нито една мирна инициатива. От евроначалниците чуваме само войнолюбиви стенания, които не вещаят нищо добро за Европа. Европейските държави, Европейския съюз имат нужда от мъдри и смели ръководители. От лидери, които не са слуги на глобалистските елити и на мрежите на Сорос. Бъдещето на Европа трябва да се определя от разумни политици, а не от истерично подскачащи пинчери като Макрон, фон дер Лайен, Кая или Мерц. Колкото по-бързо си отиде настоящата Еврокомисия, която е олицетворение на евроопадъка, толкова по-голям е шанса за възраждане на Европа.